Напусналите националния отбор боксьори Младен Манев, Симеон Чалов и Евгений Борисов дадоха гневна пресконференция по повод скандалите за пари с ръководството на Българската федерация и със старши треньора Петър Лесов. На грозната разправия присъстваха бивши ръководители от родната централа, както и треньори от ранга на Михаил Таков. Тук има дори още някои състезатели, те са били на лагери много пъти. Петър Лесов съобщава, че имам дела за побои, ме таковата. Много пъти ни е питал дали ще му помогнем да сплашим некои или да го прибием в Раковски, като с това ще изкараме някакви пари. Хора, които са имали да му връщат пари. И това някакво... Не сме ходили, аз как ще върши такова нещо? Марин Димитров ме се обади, трябват ми 30 000 лева. Той вика, сега ще обади ми се след 10 минути, ще видя какво ще направя по въпроса, уж не са от него. Пешо Лесов каза на Йордан Стоянов старото да отвори джапката, извади една пачка с пари. Уж няма пари в националния отбор, не знам откъде са тия пари. Лично аз преброих парите, Марин Димитров му се обади и каза там на колко процента лихва ще съм забравил. Уж от друг човек и Марин Димитров до един час изпрати... Изпрати човек от Пловдив. Да вземе парите. Да вземе парите, да. Той ли хвърваше?